Здравейте, това е втората част на Студио Спринт за тази седмица. Разговаряме в студиото с Тодор Шабански, колегата спортен журналист, но вече ще си говорим за зимни спортове, а не за футбол, тъй като края на миналата седмица Банско беше домакин на стартове от Световната купа по ски алпийски дисциплини. Ти имаше възможност да си там, да си наблизо, да видиш абсолютно всичко наживо. Разкажи твоите впечатления и емоции най-вече от стартовете в Банско. Да, за щастие вече десетина, може би повече години имам възможността да работя в прес-центъра. Аз ръководя горния прес-център на Бъндаришка поляна и ставам свидетел на тези състезания, които са и в ските, и в сноуборда, които България организира. И мога да кажа, че това са състезания, организирани на най-високо ниво. Бил съм на много олимпиади, световни първенства. Няма никаква разлика в качеството на организацията на големите първенства по цял свят, на олимпиади и това, което се прави в Банско. Много малко спортове у нас успяват по този начин да се справят с домакинствата. А отделно, че и тази година имахме щастието с едно хубаво слънчево време. Тихо беше, нямаше ветрове, които в минали години са отлагали състезанията, и като знаете, те, особено алпийските дисциплини, то скоростните, са много подвластни на времето и по някой път не се получава. Но сега всичко беше на топ ниво. Единствено, че в нашите курорти в момента има малко сняг, но това изобщо не попречи, тъй като състезанията в Световната купа се провеждат изключително на изкуствен сняг. Така че всичко беше на топ ниво. И България за пореден път получи много добри оценки по отношение на тази организация. Иначе видяхме елита на света, особено в скоростните дисциплини. Така че това е повод за гордост да можем тук на наш курорт в България да доведем всички тези състезателки, да ги видим, да се докоснат децата. Само като гледах как минаваха през поляната и трябваше едва ли на охрана да прави кордон около тях, какви писъци бяха, как тези дечица се докосват и до Шифрин, и до Бриньони, и до всичките тези италянки, както и до Влъхова, и до сензацията в последните години Естер Ледецка. За тях това остава за цял живот, един спомен, едно докосване, което съм сигурен, че ще доведе много млади наши сънародници по пистите. А какви хора са всички тези момичета? Как се държаха с феновете? Те са изключително големи звезди, навсякъде са посрещани доста добре, но те как се отнасяха? Те са най-нормални млади момичета, които са в един керван, който пътува непрекъснато. Онзи ден веднага след състезанията в Банско, те се трансферираха с два чартера към Сочи. Оттам се връщат в Гармиш. Въобще цяла зима те са в един такъв непрекъснат цикъл от всяка седмица в някои от големите курорти. Но мога да кажа, че всички те са абсолютно нормални, ведри, усмихнати. Част от тях, от най-големите звезди, ако можем така да вникнем зад кулисите на Световната купа, имат много силни спонсорски договори, много стриктни с някои от големите фирми. Те ги задължават да дават интервюта, да стоят с тези шапки и така нататък. Така че хич не им е лесно, защото примерно на един старт те трябва да минат през 5-6 сета, след като се финиширали. Има си специални хора, които ги водят, носят им ските, отиват, едни и същи въпроси се въртат в тези 5-6 телевизионни сета, но те трябва да изтърпят това нещо, защото са със спонсорски договори, които ги задължават. Отделно големите телевизии във всяка една държава, където отиват, имат по 20-минутни интервюта с всяка една от тях, за да може тези фирми с бранда им да се виждат по големите телевизии. Така че те са абсолютно нормални момичета, които
живеят в един малко по-динамичен такъв свят на ските. Да, те отговарят и то с усмивка на всичките въпроси. Аз имах възможност да гледам стартовете по немската телевизия ARD, които цяла събота и неделя предават зимни спортове, ски, алпийски дисциплини, биатлон, бобслей, какво ли не по цял ден. И във връзка с това, което каза в началото, изключително позитивно беше отразяването от Банско. Наистина огромна реклама за сигурно, защото за просто да, няма как. Аз виждам и съм сигурен, че чужденците, ние контактуваме и с колегите, които идват, и телевизиите отразяват нещо, което действително е на световно ниво. И като качество на пистите, и като качество на отразяването, и като брандиране. Много трудно това нещо да се постигне, защото в планината нещата са съвсем други. Опъването на мрежите, ранното ставане за глаждането на пистата, всичко това в едни изключително трудни условия. Така че България само трябва да се гордее с това, което се прави в последните години. Освен Банско, ние приехме няколко европейски купи в Боровец, в Пампорово, и нашите центрове по този начин получават една невероятна реклама, промоция, която няма как да си платиш, ако иначе чакаш. Така че тези домакинства имат много голям ефект, много силен ефект. Разкажи нещо повече за всичко това, което остава скрито от зрителите, защото ние гледаме само стартовете, но подготовката за един такъв старт трае доста време и доколкото знам започва веднага след края на състезанията от предишната година, подготовката започва за следващите стартове и за следващия да, сезон. Да, като организация, оргкомитета, да. Сега както е приключил, след един месец се сформира отново и започва една много сложна логистика, която включва задачи до най-малки подробности, защото когато излязат на пистата всички тези хора, това са може би към 300-400 човека, всеки един от тях трябва да знае до най-малкия детайл своята задача и до най-малкия час, минута, секунда, къде, какво трябва да направи. Иначе, действително, много сложна организация, която започва буквално след предишната купа. Следващата година ние сме домакини за първи път на Световно първенство за младежи по ски, което е много голямо събитие. То е с всичките дисциплини за мъже и за жени. Тоест 5 дисциплини ще има за мъже, 5 за жени, 10 дни. Плюс имаме и една световна купа за мъже. Тя ще бъде гигантски слалом и комбинация, която включва спускане и слалом. Така че много усилена зима се очертава следващия път за България, но предвид на това, че от много години вече се прави това нещо, аз виждам и как екипите вече до такава степен са свикнали и са сработени, че много от нещата ги правят, както се казва, и с затворени очи. Така мога да оценя, нали, организацията. Иначе, зад кулисите можеш да видиш много интересни неща, които по телевизията, да кажем, не се виждат. През тези няколко дни, когато бяха скоростните дисциплини, в миг зоната се виждаше как всяка една от състезателките сваля, след като се приключи своето спускане, една много компактна жилетка, която е нещо като ербек. И вече, защото са много опасни паданията, някои от фирмите предлагат такива ербеци, които леко се надуват и предпазват състезателките от падания, да, и по-тежки наранявания. Сваляйки тези жилетки, те ги подават на един човек, който ги включва в лаптоп още долу и веднага може да получи информация за техния пулс, за различните им там неща, които са им необходими. Въобще технологично спортът е на много високо ниво, защото всеки един детайл вече влияе. Виждате, че по километър дълга писта с километър денивелация, накрая разликата е 12 стотни. Може да си представите колко малко неща отделят една създателка от друга. Едно завъртане, едно дигане на ръката, това е. А понеже каза, че много деца се запалват вече и са посрещали така с ентусиазъм звездите в световните ски, дали скоро и ние няма да имаме така звезда вече? При мъжете се радваме на успехите на Алберт Попов, но в женското направление сякаш
Ами аз съм сигурен, че ще имаме, защото кой е вярвал преди 5 години, Чалбър Попов ще бъде топ звезда в слалома. Видяхме, че всъщност това няма как да не се случи, защото много усилено и здраво се работи в зимните спортове. Там опитвах непрекъснато да черпат от опита на словенци. Виждате, че канеха треньори, които са чужди, могат да помогат австрийци. И виждаме как във всички направления лека по лека се появяват млади българи. Влади Зографски, който тъй или иначе е в топ 30, което за българин, за България без шанса, без нормални условия си истинско чудо. Радо Янков, който проби в сноуборда и той е в топ 10, да речем тази зима, той е носител на световна купа. Има някои неща, които като млад не само не съм си представял, и дори не съм и сънувал, примерно българин да бъде носител на голям кристален глобус в зимните спортове. Както и не съм вярвал никога, че българин ще се бие за световна титла в професионалния бокс. Това едно време, само като си спомням Джо Фрейзър с Касиус Клей, нали, такива матчове, и някой да ми беше казал, че българин ще стигне до матч, трябва да му кажа, че е фантазьор. Но вижда се, че един по един след Сани Жекова излизат млади българи и съм сигурен, че в женското направление един ден ще имаме такава звезда. А каза за някои от тези спортове, че не си представил, но пък си отразявал много успехи в биатлона. Там вчера имаме сериозен успех на Милена Тодорова, сребърен медал от световното за младежи и девойки в Ленцерхайде в Швейцария. Знам, че следиш и биатлона доста отблизо и доста дълги години си го отразявал. Според теб, там как се развиват нещата след този исторически медал на Владо Илиев през миналата година? Много силна година. Биатлона преживява страхотен ренесанс. Първо, най-накрая мъжкото направление вече може да се похвали с успехи, които имаше само при жените преди. Това, което направи Владо, е истинско чудо и аз се надявам обаче този път неговия успех да може по някакъв начин да изтегли като локомотив останалите, защото факт е, че това, което направи Катя с олимпийската титла от Нагано и преди нея Ива Шкодрева, Мария Манолова, Надя Алексиева, Цветанка Кръстева, имахме още 3-4 топ биатлонистки. Това беше повече в зората на женския биатлон. То не можа да бъде използвано, за да може някакси да продължим и да утвърдим като един успешен модел, който не се влияе от различните промени в България. Ти спомена, че си била миналата година в Поклюка. Преди години словенците идваха, за да се учат от нас на биатлон. И си спомням как наши специалисти отиваха, за да правят там комплекса и как наши специалисти им предаваха опита си. Сега Поклюка всяка година... Всяка година е домакин на световна купа, а следващата година е домакин на световното първенство. Следващия февруари 2021 приемат и световно първенство. Видно е, че този екип на Катя, която е изключително амбициозна, Катя Давс като президент на федерацията, тя няколко години, аз гледах и по време на олимпиади, малко така се подведе под нашите звезди, не искаше да прави някои промени, изчакваше. След което обаче видя, че там са нужни някои промени и сега това дава резултат. Уникален успех на Владо. И сега това наше момиче да е второ в света означава, че действително расте много силна биатлониска. Въпросът е да я запазим. Да, тя тази година започне стартове в световната купа. Вече има и точки в световната купа. Точно така, че да се надяваме наистина да продължи по този възходяща линия. Тошко, много ти благодаря за това гостуване. Обсъдихме футболни теми, зимните спортове. Много приятно винаги да си говорим. Тодор Шабански, гостът в студио Спринт. Това беше от нас за тази седмица. Благодарим ви, че бяхте с нас. Довиждане!